Така, тук имаме телефон, който се стои от седмото. Ще се чуваш ли? Може да чуем, да. Добре. Може да обърнеш телефона. Това е телефон с шайба, кажи на хората да знаят, може да не се вижда такова. Вътре в телефона има следните работи, има два контакта. Я, кажи къде са бъдка контактите. Пък за шайбата, не контактите. Горният контакт, следващ чак, когато започне да се набре и когато свърши, долния насити пулса. Но сега почне бавно. Виждаш как се щака. Още по-бавно мога. Не, стига така да бъде достатъчно бавно. И да видим как се навидява с тази сложна система на инженерната съм тук сега. Може да го бъдеш бавно без да скачим работите. Как да се надея здраво. Инпут бавно. Сега ще има и пушаци. Нещо не изкачим. И имаме... Така. Чакайте. Кое ни... Ето ни такова. То ли ни... не бе, то опира на къс от другия, бе. Дай сега, айде сега. Нищо, после ще го тезвам. Ще режеш. Не режеш, да се види как да... Тъй да видим сега, ще имам ли нещо. Трябва да оставим и да вземем лекичко. Така, може да... Мога ли да набера телефонен номер вече? Набери телефонен номер. Ще набера 0. Така, само може да го набереш бавно, ако искаш. Добре, ще го набера като бавно. Така, че какво е тук, че Йод показва кога започва набирането. И кога е общественото на процеса на набиране. А зеления показва всяко число. Или това е стар телефонен апарат с пулсово набиране. Точно така. Ето нулата, тъй като има най-много пулсове, може да бъде видяна лесно. Чудесно. Това е. Нулата, това е. Сега синхронно изключване. Раз, два.